Здравейте всички зрители! Ако сте гледали сериите с 124-ката, знаете къде се намираме при Иван Гьоринг и неговите мерцедеси. И в днешното видео искам да ви покажа един много интересен мерцедес, така че айде да побързаме! Не е готов. Ходи по-бързо! Ето го и мерцедеса, който сега ще ви покажем. Ето го и ванката с мерцедесите. Шефа на мерцедесите, така познатия. Началника. Така, Ванка, разкажи ни първо, преди да разкриеме голямата загадка, какво ще се случва. Какъв е този мерцедес? Това е мерцедес 124 200E на един мой клиент. Той не е ли твой? Беше на един мой клиент. Ага. Вече е мой. Така. Добре. Колата има доста инвестиции в нея, обаче случи се една случка и колата вече е моя. Да споменавам ли какво ще правим по колата? Искам първо да покажем случката, която се е случила. Случката е под капака. Кофти. Като цяло, преди това искаш ли да... Чакай малко. Като цялостно състояние, нещо като искаш ли да разкажеш състояние, за колата? Колата е бодисвана. Ръждички и това онова. Тук там е малко отзади ще ги оправим, иначе не е кърпена колата. Няма такива неща. Въпросът е, че е бодисвана два пъти, обаче не е много хубаво. А тя с каква скорост на кутия е? 5 степенна обикновена скорост на кутия. Ръчна за модела, кутия. Стандартна. Коя година? Годината е 91-ва. Абсолютно стандартен автомобил с климатроник. Както казах, има доста инвестиции. Моторът е ревизиран, кутията е ревизирана. Ходовата част, амортисьори нови. Това ми е много интересно, че моторът е ревизиран, защото... Да отворим сега мотора. Той си остава ревизиран, нищо, че ревизирания мотор. Я дай да дигнем така нагоре, да не се появява сянка. Чакай, давай. Какво се е случило тук? Така. С този двигател. Тук стана много кофти ситуация. Да, личи си. За което се радвам, че нямам вина, защото е много кофти. Значи спука се е този маркуч. Това е маркуч за обратното гориво. Ето го. Той се е спукал и при подаване на контакт идва налягане и полива бобината. И контакт и колата се пали. За щастие имало хора наблизо и се загасили за около 3 минути горяла колата. Дошла и пожарна. Даже пожарна успява да дойде. Да, те обикновено колите изгарят много по-бързо. Ако не я бяха загасили, между другото тия малките пожарогасители, два са изхабили, нищо не са загасили, един човек е дошъл с пожарогасител от камион. И тогава вече е загаснал, но пожарната единствено е спряла метана, защото колата е с метан, метанов инжекцион. С мега няма механичен инжекцион, това просто стои за красота, тук ще го изхвърлим, ето няма разпределител. Това е мега. Ти как говориш за мега, но хората не знаят. Мега е автомаркет електроника, моторна. В случая колата е с механичен инжекцион, доста добро нещо, обаче морално устаряло. И мегата е компютър стандартен, електронен, с електронни дюзи, вече можеш да сложиш газ, метан, инжекцион. Нали, по-съвременно е и може... Искаш да кажеш, че това е решение за този механичен инжекцион, както беше примерно на моята 124-ка. Да. Може изобщо да отрежем механичен инжекцион и да сложим така мега. Може, да. Структурата е мега. Значи има меги по 200 лева и меги по 1000 лева, като всеко нещо. Има хубаво направени, има и зле направени. В случая тази е доста хубава. Колата измина 30 000 км става мега, без абсолютно никакви проблеми на двете горива. Защото, знаеш ли защо? Защото по принцип това нещо е доста механична инжекция, е един проблем, с който хората се сблъскват постоянно. Като нямаш майстор, като Васко, примерно, да, където да знаеш, отидеш. Си загинал. Да, и това нещо ти е постоянно главоболие, пък една така мега може да ти помогне супер много. Може, колко да. Колко струва инсталирането изобщо на В случая на тук нещо? Струва с новите метанови дюзи, които са ни са клас и чисто нов изпарител, плюс компютър за метана, защото хубаво е да си има компютър за метана. Около 2500 струва с монтажа и с настройката. 2500, това колкото колата? Ами не. Не, колкото колата, защото ти за да го сложиш това нещо, колата трябва да си струва. Ако колата ти е барака, няма смисъл да даваш такива пари. Да. Въпросът от тази електроника, че можеш да си вземеш от сиренцето.
може да си определиш аванс, може да горивна карта да си направиш всичко. От механичен инжекцион нищо не мога да направиш. Освен си... да въртиш с отверка. Да, и да го пребеш, ако не го върти Васко. Нали се сещаш? Това е. И няма как механичен инжекцион да върви добре с метанна плочка. Няма как да стане. Колата е много спъната и не става. Ти я караш на цялата газ. С газ горе да остава. Пак не става. Значи това, твоята нямаше проблем, но другите имат постоянно кихат, плякат тук, плюят маркучи долу, кривърт, клапи. Това не е за газ и за метан, това е само за бензин оригинално. За нищо друго. Тук в случая всичките кабели са се увъглили. Това да. Какво значи? Трябва смяна на цяла инсталация. Да, идва колегата Штраков. Абсолютно от мегата до тук всичките кабели ще бъдат друго, смени. Друго, кое има изгорел? Какво още има за промяна? Горивни маркучи, този тук. Тези неща искам да се направят както трябва. Тук трябва да се направят штуцери на горивната рейка, метални оплетки, маркучи. Честно да ти кажа, аз като го погледнах за първи път този двигател и той за мен е... А я да видим този Мерцедес с какви стелки. Той е с гумени стелки. Предвидливо, защото зимата топящия се сняг събира водата в стелката. Виждате защо ни трябват гумени стелки. Обаче, кое е най-интересното в случая? Че като тръгнем да я вадим, оп, цялата вода остана вътре. Идва зима, мърсотия, сняг, дъжд. Ако не искате това нещо да се случва във вашата кола, изберете си стелки, фигли. Фигли са направени от уникалния фигли материал, който задържа водата, но не попива. И такова изливане в никакъв случай няма да се случи, ако бяхте с стелки на фигли. Има различни цветове, може да си изберете единствените стелки, които предлагат такава голяма гама от цветове. Може да си изберете дали да бъдат ромб, пчелна пита и може да си поръчате дори само една стелка, за да тествате. Ако ви харесат, ще допоръчате и другите. Под видеото отдолу има линк към фигли сайта, там е конфигуратора, където може да влезнете, да си изберете цветове, вид на стелка и така нататък. Няма да съжалявате, figli.bg. Аз ти обещавам, че този двигател ще тръгне. А ти си ни подготвил и някакви други интересни работи, така че можеш да отидеш до багажника и да изкараш сега. Това, да, което ще направи този проект толкова интересен и защо го снимаме, защото сега да ви показваме един изгорял двигател как го оправя, не е чак толкова интересно. По-интересно ще стане... Къде си? Тука съм. Идваш ли? Взимам нещата. По-интересно ще стане с ето тия чаркулаци. Хоп. Така. Хоп. Значи, тук какво пише, бе? BMW. Много лош надпис. Верно ли ще слагаш на Мерцедес турбина от BMW? Такова имаше в кофата за буклук, такова на Мерцедес. Еми те, защото в кофата за буклук, освен BMW, друго какво да има? Не, сега ще ни захейтат. Това го махни, за къде го каза. Такова. Турбина от дизел. От ТДС, че е турбина, която струва на пазара между 20 и 50 лева. Не повече, там има отзади още една. И тук някой някога си играл, е направил за този мотор изпускател за турбо, като... Ела да покажем какво ще трябва да се направи още. Това, както се вижда, няма как да пасне тук. Ще трябва чека, да се покажем. Значи, те са абсолютно различни. Горещата част, фактически. Значи, принципа какъв е на турбото? Някой, ако не знае, да му обясниме набързо. Турбото има гореща и студена част. Точно. Горещата част, въздуха, който излиза от двигателя, газовете, влиза тук през този колектор. От тук, от всеки цилиндър, влиза, минава от тук. Влиза, завърта турбото, а студената част фактически всмуква студен въздух и го нагнетява в двигателя. Точно така. И затова имаме топла и студена част, защото тук минават изгорелите газове и те са горещи. Докато тук въздуха трябва да е студен и мисля, че трябва да покажем още едно нещо, което имаш подготвено. Кое? Кулерчето. То няма да е това. Нищо, покажи това, пък не, ти следва ще това е стризвода, ще стане хед голем. Ще подготвя кулер, ще го покажем. Добре, ще подготви кулер, ще го покажем. Въпросът е, че слага се допълнителен кулер, защото колкото е по-студен въздуха,
толкова повече въздух се вкарва. И не само, толкова по-добре му е на мотора. Значи, по принцип въздуха, как работи вътре камерата, за да се получи хубав взрив, ти трябва искра, гориво и въздух. Точно така. Когато въздуха е студен, той е по-сгънат, не, как се казва? Абе, това ще е трудно да го обясниш, по принцип. Така, иначе защо слагат кулери? Защото... За да вкарват колкото се може повече студен въздух. Когато, е... Когато въздухът е топъл, той се разширява и влиза по-малко въздух. И когато въздух, е топъл, едно ще върви по-малко в колата, второ, че има проблеми с сместа. Това сега ще го разкажеш също за сместа. Фактически в момента имаме тая турбинка, която има тук елипсовиден отвор и имаме... Дай да го да. Тук имаме кръгъл отвор. С правоъгълен квадратен, даже фланец. Така. Да, и 4 болта, тук имаме 3. Това нещо трябва да влезне ето тук, ето така, за да прекарва топлия въздух и да върти турбината. То, в принцип, е така трябва. То застава. Е, така трябва да стане, само че трябва да се изработи на лазер преходен фланец от елипса на кръгче. Да, и тук да се разпробие, фланецът се монтира с шпилки и ще стане. Не е нещо, кой знае какво. Значи, защото да много хора пишат в коментарите, фърляш една турбина и всичко заспива. Значи тази турбина не я фърляш просто така. Е, така, защото да, ти фърляме и готово. Трябва ти първо турбина, която тази турбина трябва по някакъв начин, това ще го кажем сега допълнително, трябва по някакъв начин да се управлява. Отделно ти трябва колектор специален, защото това, което имате в колите, то изкарва газовете директно назад към тръбата. Трябва ти специален колектор, към който да вържиш турбината. Трябва ти евентуално кулер, за да вкарваш въздуха по-студен. Управление на сместа адекватно. И управление на сместа трябва ти някакъв... И на искрата. Значи, може би, това може да стане, има турбини, които и механично. Не винаги се управлява... Няма значение това. Чак. Това дали турбото се управлява е механично електронно, не е много общо с това, че ти трябва да във всеки един момент диапазон от обороти да има подходяща смес автомобила и подходящ аванс. Значи, при модерните коли, които са с компютри, принципно може да се сложи някаква малка турбинка и те си има някакви стойности, в които може да компенсира двигател. Не. Абсолютно всяка една кола е с абсолютно различен вид компютър. Някои компютри могат да се правят, други не могат да се правят. Така на атмосферна кола да и пляснеш едно турбо и да си караш с заводската електроника е много трудно и безмислено. И си обречен на едно счупване на мотора. В случая с погоривото няма да е достатъчно. Горивото в случая. С тези дюзи да, ще вземем други и ще е достатъчно. От? Какво ще са? От Opel OPC сините дюзи, 480 кубика. Повечето хора, които занимават с тия неща, ги знаят. Те са, така да се каже, бюджетен вариант. Mm-hmm. Да, тези, например, са около 200 кубика. Те са слабички за турбо, няма как да станат. А кое ще управлява цялото нещо? Мегата. Мегата, тя може да си я настроиваш? Сядаш вътре и си пишеш каквото си пожелаеш. Сядаш с широколентова сонда мапера, караме колата в движение и се настроя. С тази сонда си гледаш смесите, всяко едно положение. Настроя се празния ход, настроя се аванса, слуша се слушалки аванса да не чука. Прави се както си трябва да е. Едно такова изпълнение, за какви пари говорим? Примерно, тук в случая имаме тая мега, вече имаме, нали така? Нещата са много... Кое е най-сложното? Най-сложното в случая е да намериш колектор. Ама пример, да кажем, има колектори от 2000 лева, този, например, от 200. Има турбини от 6000 лева, тази от 20-50. Нещата са... Не, говорим за в случая, нали, ти правиш бюджетен вариант. Относително бюджетен, при положение, че имаш мегата вече сложена. Да, ако трябва да сложиш мегата и турбо и колектор и да отвориш мотора и да го ревизираш, защото той, примерно, ако не отваряш, ще духне гарнитура нещо. Разбираш ли ме? Те гарнитури на 30 години не могат турбиниращ този мотор, тя ще духне веднага. Значи трябва да си една ревизия на мотора, един колектор хубав, турбина хубава, колкото нали позволява бюджета, около, за мен това са около 10 000 лева. Защото като го направиш, почваш трансмисия, нали, кола с задно коло, да имаш пердиференциал, ама и полоски по-яки, ама и кутия, ама и синимител, и маховик. Чакай сега, в случая тая турбинка, колко ще го надува? Малко повече мощност, едва ли повече от 0.6-0.8, търсиме просто тая кола, понеже атмосферна, да ти кажа, мудна си, някой турелей може да те мине. Търсиме просто колата да се движи с трафика, да е приятна за каране и икономична. Не търсиме състезателна кола,
в никакъв случай няма трансмисия автомобила за това нещо, нито окачване. Просто да е приятна всекидневна кола, надежна и икономична. И в случая след като завършиш, ще закараме на Дино. Точно така. За да видим колко е изкарала от турбина на BMW и от дюзи от Opel. Да. Каквото има, това се ползва. Я искам да покажем сега и още нещо, което има колата. Джанти, какви бяха те? 18-ки ли са? 18-ки са, да. Не са оригинални реплика са, но мисля, че прилично ще стоят. Нещо друго? Има ли което ще правиш по колата? Да ще... го покажем сега. Като части няма друго в момента. Добре, значи, джантите, между другото, за замерването са джантите ли ще бъде? Ами, ако не сме с тях, повече ще изкараме. 18-ка е доста тежка с гума. Как дойде сега? Няма значение. Ние не пак казвам, не търсиме състезател на кола да се биеме за 10 коня, да сменяме джанти и такова. Просто колата да стане приятна. Интересна. Добре. Кажи сега тогава с какво ще започваме, стъпка по стъпка, какво ще правиш? Така, първо махаме тези неща. Така, първо ще... трябва да изчистиш този двигател. И да оцениме щетите. Какво ще трябва да се вземе, да се подготви, да видим кое е стопено, къде, какво, що и да го почистиме, нали? Да видим какво трябва да се случи. Следващата стъпка ще бъде инсталацията. Да, да се ще направи. Дойде колегата да направи инсталацията, ще монтираме колектора, ще го подпреме да не се сцепи, ще му увием една лента. Ще трябва да направим един преходник за генерацията. Ще видим, май няма да ползваме тази генерация, защото е прекалено малка за това нещо. Ще имаме една друга подготвена, приятна, която малко по-отворена и ще е по-добре автомобила с нея. Тази ще го тапи много. Ще монтираме кулера. Нали, ние ще запалиме като дойде момчето за инсталацията, но ще подкараме, когато всичко е готово, отиваме на Дино. Тогава ще я караме колата и ще настроиме и на Диното, и на улицата. Добре, значи имаме сега първо чистиш, след това слагаш инсталация, после монтираш колектор, турбина така, и кулера. Пастиране на настройката, джанти, пране отвътре, тия малките неща също трябва да ги направим. Да, тя вътре е доста също... Доста, да, има цялата е в пяна и не е хубаво. И тия тук стопени пластмаски с паста ще излезнат. Просто да придобие колата един красив, според приятен тебе, вид. Според тебе колко време ще отнеме целият този проект? Ако се работи от сутрин до вечер, не повече от една седмица. Обаче, като ги имаш всичките неща готови. Аз понеже нямам възможност сутрин до вечер да се занимавам с този автомобил и при мен ще отнеме повече време. Всичко, което правиш, ще бъде показано. Надявам се, че това ще е интересно. Поне за мен ще бъде наистина интересно да видя как се случват нещата. Предполагам, че и на зрителите ще има интересно. Така че в сериите ще проследиме какво се случва с колата. А ти сега, дай да тогава, докато сме тук, да правим почистването и да оценим щетите. Точно така. Айде, започваме. Право цялата плитка я извади. Цялата плитка не мога да извадиш, защото са стопени буксите. Това не го мисля. Всичко е спекло обаче. Така, тори. Дюзи направо отиват в кофата, въпреки че те може някой да работи. Така, сега. Оп.
Така. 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 Хоп. Сега резачките. И тук правим така. Режиме смело. Да, ясно. Приключи ги. А, ти казвам, май лошо направих. Къде падна другото парче? Тук направих доста лошо. Нещо. А, ето го. Буксата. Да се пазим, но да потря. Едва ще потрябва тази букса. Празен ход. Така. Така. Ето ги излишните кабеляци. Сега ще свалиме метановите дюзи. Няма да ни трябва повече. И горивната рейка. За да занесеме да се направят штуцери за маркучи с метална оплетка, да поручиме новите дюзи, да ги монтираме и така. Отвиваме маркуча. Входящия бензин отвиваме. Така. Това са болтовете за горивната рейка, трябва да ги запазим. Добре го запазих. Даже не го виждам и къде е. Ето тук ще го ставим. Така, и трябва да излиза. Така. Така. Ето е горивната рейка. Просто една тръба. Даже има бензин вътре, който вече изтече. Сега трябва да отштракнем дюзите. Так. Так, така. Вадим дюзите. Ще е малко трудно. Оп, излезна. Хоп. Хоп. Това трябва да го почистим хубаво. Няма да го караме на боя. Нито на кадмиране, защото може да влезнат разни бокуци. Ето, тук трябва да се направят штуцерите. За да може да се завие маркуч с гайка, а не да е на скоба. Както трябва да е, е по принцип. И така. Това ще трябва да го махнем дебитомера на механичен инжекцион, защото първо, че е много голямо фито тук и се пречупва кофти, второ, че има гума вътре, която под налягане най-вероятно ще изпусне. Трето, че е грозно. Обаче ще имаме проблеми с механизма за гъста и ще трябва да се измисли стойка да стои така, понеже той се държи, ако искаш да покажем, държи се точно на тялото на механичен инжекцион. Ще го измислим, това ще го направим. Така, тук сега маркуча. Оп, излезна за празен ход. Това също ще трябва да го преправим с този празен ход, понеже това нещо няма да го има вече, то не ни е необходимо. Ще трябва да преправим и маркучите за празен ход. Така, тук долу има кофти гайка, която може да изпадне в мотора, дросела. Трябва да вадим колектора после. Излиза. Така. Оп.
клапана за обратно гориво. И това ще го оставим за сега е така. Мала, покажи тук. Това нещо ще трябва да отиде тук някъде в тръбата да се завари на крайник. ТПС има монтиран, дано да работи. Ако не, ще вземем друг. И тук мисля да се заигра с почистването още, за да светне всичко. Ето, че сте на финала на тая серия. Направихме няколко работи. Повечето ги свърши Иван. Да, и ти помогна с водостройката. Изми двигателя, махнахме кабелите. По-интересното обаче предстои, затова гледайте втора серия. Ако не сте се абонирали, задължително се абонирайте, защото във втора серия вече ще слагаш турбото, колектора, кабелите. Кулера. Абсолютно всичките неща ще станат във втора серия и в трета вече ще ходим да мериме на дино и ще завършим външния вид на колата. И вътрешния, почистване, да. И така нататък. Така че интересните неща предстоят. Ако не сте се абонирали, абонирайте се за канала, лайквайте, шервайте и благодаря, че гледахте това видео до края и чао, до другия път. Чао.